А ти знаеш ли, къде са родени Васил Левски, Любен Каравелов, Райна Княгиня, Георги Раковски? Къде е роден Васил Левски, национален герой и организатор на революционната борба? Това е много лесно. Дори прекалено лесно и за начинаещи. 3, 2, 1. Продължаваме с... Къде е роден Любен Каравелов, писател и деец на Възраждането? Това труден въпрос ли е? 3, 2, 1. Разбира се, че верният отговор е... Не се отпускайте. Следващият въпрос е... Къде е родена Райна Княгиня, ушила знамето на Априлското въстание? Окей, тук ще ви дам цели 5 секунди да помислите. 3, 2, 1. И преди последният въпрос. Коя известна личност да включа следващият път? Къде е роден Георги Раковски, идеолог на национално-освободителното движение? Да видим сега кой знае верният отговор.